Presto PR ЕООД е млада и бързо разрастваща се фирма с развито ноу-хау в областта на защита на околната среда и в това число в ограничаване последствията от нефтени замърсявания. Основана през 2005 година, Presto PR ЕООД за кратко време стана лидер в дизайна, производството и доставката на иновационни продукти, бонови заграждения, базиращи се на бонови модулни секции. През годините нашият извънредно опитен инженерен състав извърши продължителни и задълбочени изследвания на съществуващите в експлоатация технологии и състоянието на техническите средства за предотвратяване и ограничаване на нефтени разливи в открити, закрити акватории и в условията на насочен воден поток. След проектиране и успешни изпитания в лабораторни и естествени условия, бе създадено боново заграждение за изолиране и ограничаване на нефтени разливи, което е патентовано в Патентното ведомство на Република България, с всички проистичащи последствия за производство и ползване. Боновете на Presto PR ЕООД са преминали успешни изпитания и са показали отлични резултати в много операции по време на нефтени разливи. Значителни количества бонове са доставени на пристанищни оператори, нефтени компании, терминали и бази, където могат да възникнат нефтени разливи и замърсявания. Боновите модулни секции се изработват от синтетичен полиетилен, двустранно промазан. Произвеждат се с единична дължина от 10 или 20 метра. Боновите заграждения, формирани от нашите бонови секции, могат да се използват за работа в закрити акватории, за ограждане на кораби при извършване на товаро-разтоварни операции, за операции свързани с кораборемонт, при строителство на пристанища, при строителство на хидротехнически обекти, при строителство и ремонтни дейности във водни електроцентрали, в случай на конкретен нефтен разлив. Основни предимства на нашите бонови заграждения. Боновите секции се доставят в леки и елегантни сакове и са удобни за транспортиране. Удобни са за складиране. Боновете са проектирани и удобни за бърз монтаж и демонтаж. Имат висока устойчивост при експлоатация в различни климатични условия. Запазват своята цялост, плавучест и функционалност при случайни външни механични нарушавания. Когато се разгърнат, боновете са напълно симетрични, което осигурява бързо изтегляне в експлоатация. Следват профила и честотата на вълните. Показват задържаща способност при скорости на водния поток до половин метър в секунда. Запазват вертикално положение в условията на насочен воден поток. Имат способност да запазват вертикалното си положение при ветрово натоварване. No problem, you're in Montego Bay. No problem, you're in Montego Bay. Качество. Боновите секции на Presto PR ЕООД са произведени при строги процедури за контрол. При поискване се издават сертификати за съответствие на материала и се организират инспекции от регистрови организации. Presto PR ЕООД предоставя инструкция за ползване на боновите заграждения в зависимост от мястото и условията за тяхното ползване. Специалисти на фирмата с голям теоретичен и практически опит оказват методическа помощ и консултации, свързани с работата на боновете и монтирането и демонтирането на боновите заграждения.